на нашия благотворителен концерт. Ще кажа с огромно удоволствие, че отново имаме уважението да ни посетят епископ Яков с неговите хора. Наши гости са госпожа Гигова, старши експерт при управление на образованието регионален инспекторат град Пазарджик. Вълнувам се доста и се притеснявам. Също така наш гост е и госпожа Вяра Пейкина, главен експерт детски заведения към община Пазарджик. Уважаеми, мили родители, гости, днес сме се събрали за една прекрасна кауза. Ще попитате как така ние се сетихме съответно да направим този концерт «Деца играят за дете». Ще ви кажа само така. Преди около 2 месеца таткото на Митко ми зададе следния въпрос. А нас на есен ще ни вземете ли в детската градина? Това преобърна камъчето и ние взехме решението този великденски благотворителен концерт да бъде за малкият Митко, който е тук с неговото семейство. Мамо, Пепи, няма да плачеш. Благодарение на всички вас, до този момент сме събрали сума, която е следната. 2010 лева от вашите билети, които сте купили. 400 лева от основно училище Любен Каравелов. 160 лева от детска градина Калина Малина. Съответно има и други суми, които са пуснати, но нямам сумата в пликчетата от други колеги от детски градини и учебни заведения, за което безкрайно им благодаря. Сега ще ви кажа и вашата кауза с прословутите капачки, които ги събираме толкова дълго време. Вчера предадахме капачките, които бяха 400 кг. Благодаря на фирма EcoInvest, която удвои цената след като разбра, че е благотворително и изкупи капачките и сумата е 160 лева. Ние ще продължим каузата с капачките. Към нея се присъединиха и много организации, като община Пазарджик, както и магазините Рита и колеги. Така че благодаря ви, колеги, благодаря ви на всички вас, които днес сте тук. И тъй като напредва времето, аз ще дам думата на мама Пепи, която я виждам, че плаче. Няма да плачеш. Заповядай, скъпа, това го правим с най-голямо удоволствие за вашето семейство. Децата знаят какво ще танцуват и за кого ще танцуват тази вечер. Аплодисменти си, мама! Опитвам се, но не ми се получава. Благодаря на всички вас, най-вече за това, че възпитавате децата си да помагат. Благодаря ви, че за пореден път ни подавате ръка. Най-вече на вас. Не, той иска да покаже, че е много силен. Абсолютно. Айде, приятели, месето, чакаме! Това е нашия бъдещ възпитаник, така че наистина поаплодирайте много смело, дете! Ето, пляска ви! Няма да тормоза повече, мамо Пети. Преодолявам бързо. Като цяло искам да ви благодаря, че въпреки това, че на всеки един от вас по един или друг начин ви е трудно, сте отделили някаква част, без значение за нас каква. Радваме се, че ни приемате най-вече Митко такъв какъвто е, защото той не е чак толкова различен. Видимо, да, има разлика, но е абсолютно същия като всички други деца. Благодарим най-вече на вас, че ще го закрилите. Разбира се! Благодаря и аз. Ще кажа само това. Детската градина още преди
няколко години предприехме пътя за благотворителност. Някои от вас си спомнят, че предишните ни концерти благотворителни също бяха за наше дете от детската градина, което имаше проблеми. Капачките, първата партида, отидаха в Бургас и купиха ковьоз в болницата в Бургас и с наше участие, с ваше участие от капачките. Следващата част на капачките отиде в Пловдив, в сдружение, което събира средства за деца за профилактика. И именно това сдружение за това, че пак вие, ние участваме и подпомагаме деца в неравностойно положение, за втори път сега ще участваме в техния благотворителен концерт. Затова казвам, че нашата кауза за благотворителност няма да спре тук и сега, а ще продължи и за напред. Благодарение на вас и вашата подкрепа.